Пак сме в Страсбург, хора. Преди малко ни свърши касета и току-що заредих. Така, нека надникнем... Касети, нали? Да, нека надникнем за малко в един магазин. Тук е пълно с козметика, ама малко слънцето не се вижда. И затова продължаваме нагоре към голямата катедрала. Много е красиво. Тук е супер. Страхотно. Тук е голямата катедрала, малко се вижда, която мислим след малко да посетиме. Ти горе знамето от се види. Че е Франция, който не разбира. Това е в Страсбург, ето ми знамето. Айде, че нямаме много време, хора. А трябва да посетиме и катедралата. Страхотно е тук, някакви тихи улички, пълно с малки магазинчика. Пълно с германци, холандци, французи. Да, с кафененца. Бебета. Много е китно. Имайте това прасе. Някакво прасе се мърда с опашката и грохти. Майтапско е. А там отзад има магазинчета. Така. Нека да покажем. Моля. Ето тук, ето са момичета и люби една биричка си взе. От най-долния раф. 3 евро. Не е, но обеща, че за последно. Бирата не пахна ли? Тук има и сладоледи. Сега по китната уличка. Някаква чешма. Страсбург и това чешми на работата. Така, само за секунда да предам на ютурбите. Моля, замете ги, че ми натежаха с подаръците. Ще видите какви хубави работи сме взели за Мичто. Така, ето ги хубавите кафенца, които правят голямо впечатление. Страхотен, не много малък град, както си мислихме, че ще е малък. Град от мащабите на Пловдив. Това е центъра. И е много хубав. Много хубави са заведенията. Хората са хубаво облечени, лятни. Има и хубави французойки. Има много картички, много фланелки. Имайте това куче. Един басет. Ей, на Мичто, Франс. Националният екип, само че е бял. Ето ви стоките. Това са много картички. Едната е 40 цента. Горе. Навсякъде е много китно. Айде мира да. Това с цветята прави огромно впечатление. Колко батари има? Има. Добре. На праскане до вечер, утре за първи ще има. Тук много ми харесва, както всичките знаете, много обичам да купувам стоки. И добре се справям до сега. И си личи? И си личи, ето ги турбичките, които станаха вече 10. Вече сме похарчили над 120 евро. И да влизаме вътре. Ето и катедралата. Натам. Също, тя продължава. Наистина е доста голяма. И един атракцион, моля ви се. Едно страхотно влакченце, да го видим. А тук има художници. Я да погледнем какво рисуват. Някакво момиченце, което доста си прилича. Да. Я да хвалим едно око на магазинчета. Страхотно е тук, мога да ви кажа, хората страшно ми харесва.
Това е Нотр-Дам. Тук рисуват. Да. А ние сега с Илю ще влезем. Нотр-Дам. Да видим какво ще ни покаже тази голяма катедрала. Влизаме. Моля, вървете напред и покажете ни пътя към катедралата. Айде, да влезем да видим какво има в тази огромна катедрала Нотр-Дам. Дали ще ни дадат да снимаме вътре? Операторе. И така, влизаме вътре, да видим какво ще ни покажат. Може ли да поемете управлението, че ми заболя ръката? Обичате. Благодаря. Страхотно е. Той имаше и за нощно снимане режим за тъмно, но сега не знам как беше. То се вижда. Моля, останете на снимата. Момент. Един медал е две. Някаква машина за медали от катедралата на Нотр-Дам. Слагаш. 50 цента. Не, един медал е равен на 2 евро. Айде сега да видим какво е. Виж, един монах се моли. Направено. Мисля да отвем все пак малко. Батерия може да влизаме в Париж да е светло и да е интересно. Катедралата сме Нотр-Дам. Тук вече се говори на парлео франсе пършката се. А ние само казваме мерси. Ого!
така, отправяме се към последната точка Париж. Сега тръгвам от Страсбург. Тук много ми хареса, до някъде повече и от Виена. Много китно и хубаво градче. Чудесно. Навънка температурите са много високи. Ето Лила. Горещичко е. Бонжур. Страхотен град. Много приятно градче. Тия панелни блокове. Много съм сигурна. Там е седмицата по 10 дена. Там една седмица. Два пъти в месеца на седмица. Да, два пъти в месеца. За по 10 дена, мисля. Цял месец. 22 дена. Ето и ръката. Една седмица се разлучи в София, две седмици. Това ръка и Време. Сигурно. Това са някакви кварталчета, предполагам, на Страсбург. какво да направя? Лошо ли? Трябваше долу да победиш. Не можеш да се едно пътче цял ден да искаш. Това е градския транспорт. Рейсч. Аз мога. Само пилон, само. Нашите съпътници за била. Той е в нас, така. Стига, чай. Не го Покажеме. ела тук. Ако искаш там напред, да кажем на моите сложи. Искаш ли да местото на бяло? Остра. Същата като нашата. Тракторчета някакво. Правилно, може да така малко. До скоро виждане, хора. Ще видим пари. Пак сме в Страсбург.
Тук плаца Интересно има и като нашите астри. лото. И тук карат много колела. Да дава до 20. Той нашия сеж, горка, да, на най-горния етаж има направени и такива. Една част от операцията е тук си купим тази къщичка, много Те имат пералните басейни, Въпросът е хора от червено направо зелено отива на жълто. И свети май. И изключена. Крайчето. Ние вървим много това. Ние няма да вървим. Защото няма, не можем да се повръщаш. Ето тук има лимонче. Няма. Няма какво да коментира. Супер е. Тук да ми е под ръка, нормално друго. Големи тераси. Къде е го парламент? Ето. Виж ли? Ето. Така минаваме през сградата на парламента. Тук в този район се намират и всички Това е парламента. европейски институции, включително и палатата, Европейската палата за защита правата на човека. Сега като завърти автобуса, ще минем. Съдът в Страсбург, нали беше след се съди цяла Европа преди това? Да, и се оправдават най-голямата съдебна палата в Европа и такова.
Приказка. Всеки мост има цветя. Цветята снима и без... Това не си го снимала крана. Колко си загубена. Не може без крана. Така ли? Да. Няма си я. Като се вземеше... Няма да хабива по-си. Той е хубав кран. Много светяци градове, нали? Да. Просто кисни. Ти кажа ли какво да го направиш? Ето и европейското знаме. Защото това е Стралки европейски. Съда Страсбург. Ако ядеш, няма да ти е лошо. Може да отговаря за цяла Европа. Значи това, което е вляло във водата е съда за правата на човека. Сега минава вече остана назад. Четвъртия. Това е голямото съдение. Ето щъркил. Виж Софи колко щърки. Имаш се сувенир. Шоко. Може да пиздиш. Ще кажем. Ще спрем за 10 минути, ще да си направим. Спири камерата ми, ще Продължаваме. Това е пътя между Рамс и Париж. Дълги години с пилоти и сега в момента а имаше Като сърни може да изкочи напред, има табела, така че кога може да се това. Пише внимание за сърна и мъчно. Диви живот на пътя. вече или да работите да са първоти хора, за да подходят класата. Това може просто да изгледат повече. Аз сега тогава. Ще виж, е това магистрат, 4 платна. Всичко и така нататък, като се дойде и си ми град, вече той си и да отиваше в офиса му, като той като служи. Това ми не просто там 200 лева. В един момент той дирмари пред който и
Защитен от двата ръкава на тази широка плавателна река, вливаща се в Атлантическия океан. Париж и Бил добавят тук своето селище и го наричат Лютеция. По-нататък съдбата на Лютеция, а и на цяла Келтска Галия се определя от завоевателните стремежи на Римската империя. През 52 година преди новата ера, римските легиони превземат Лютеция, а след победата на Цезар над Версинжеторикс, галският вожд, цяла Галия става част от Римската империя. Римляните оценяват стратегическото разположение на Лютеция. Въвеждайки своя ред и администрация, те умело интегрират галската аристокрация в системата на римската власт. Това своеобразно спояване между Рим и империя. По същото време става едно знаменително събитие. Лютеция се преименува на Парис, по името на келтското племе, основало града. Към средата на 5 век в Европа нахлуват хуните, предвождани от Атила. Те форсират Рейн и се появяват на левия бряг на Сена. После внезапно вдигат обсадата на Париж и се отправят към Орлеан. Хрониките от това време свързват действията на хуните с трудното превземане на града. Остров подготвил се за упорита защита. Народното поверие обаче има друго обяснение, а именно, че Бог е спасил Париж от хунската напаст. Това истинско чудо се свързва с ролята на една дълбоко набожна девойка, Женевиев, чието горещи молитви спасяват Париж. Тогава насам тя е тачена като светица и хълмът на левия бряг на Сена се нарича Сент Женевиев. Рим устоява на набезите на хуните, но други сили от север и запад разтърсват империята. Това са племената на готите, алеманите и франките, които Рим обозначава събирателно като варвари. В Галия все повече се настаняват племената на франките. Те отвоюват от Рим една част от провинцията и образуват свое кралство, ръководено от династията на Меровингите. Третия крал от тази династия, Хлодвиг, приема християнството и през 507 година установява своята столица в Париж. Така на европейската сцена се появява новата християнска държава на франките. Наследниците на Хлодвиг твърдо се установяват в Париж, строят дворци и християнски църкви. В края на 8 век, начало на франките, застава една друга жизненоспособна династия – Каролингите. Най-видният представител на тази династия е Шарлеман, у нас известен като Карл Велики, който е признат за обединител на християнската Римска империя. На връх Коледа през 800 година той получава от ръцете на папа Лъв III императорската корона. За Париж обаче новата политическа роля на каролингите има неблагоприятни последици. Столицата е пренесена в Екс-Ла-Шапел, на територията на днешна Германия, за да бъде в центъра на империята. Това слизане на Париж от сцената се отразява и на неговата отбрана. Той става жертва на набезите от север на едно военно. Влизаме в Париж.
Голямото очакване на една от живите дойде ми предложи така. Дай се да как ще разберем за кой аромат това е. Така ще бъде. Научи. Същата ли е? При тебе си изправя и да сториш. Същата ли е? Супер Соня 300 и половина. Тук някакъв особеното работа. Мостовите удар. Това на всяка скузия трябва да се казва съдозравство. И устат решение. Влизаме полека. Спокойно бе, от другата страна ще има за снимане. Сигурно. Сега днес веднъж кой е. Дай учим него. Значи, че това Устат. Като научиш френски, колко му е испански научиш? Или английски? Не е ли сцена отдолу? Първия мост от Пакистан. Началото на магистри. Колко е този чисто мини. Да,
Значи сега минаваме отгоре, това, което виждате, периферният булевар, външният кръг на Париж и след малко влизаме към центъра. Тук започва самия град Париж. Голяма ръка. Тя ще подкрепи. Нише и коробките. Да. Може това стадион град. Това ти се добавя. Ето е сена майче. Сен тялото вземе от тази страна, ние вземем. О, ма се гледа, че гледаш капите. Там на океана и тук до с рейс. Това не може да ходиш. И сега шесте. Вижте, в лявата част се намира библиотеката, тя малко за дърветата е скрита. Националната библиотека. Чудесно. Дай ми друга карта. От левия брег на река Сена на картите може да гледате по брега точно. Минахме института на арабите, Арабския институт в началото при завоя и сега вървим с катедралата Нотр Дам и ще се падне от дясната страна.
Отворете си ги така да се ориентирате горе-долу какво минава, да имате представа кое къде се намира. Сцена горе-долу северен център. Какво ориентира до Естрик? От коя страна го весели? От Триумфалната арка или от други край? Ето тук отляво, където улицата се разклонява нагоре, започва латинският квартал. А сега в дясната част катедралата Нотр-Дам се вижда вече. Намерихте ли на картите? Това е жилището на Париж или Парижката Света Богородица? Намерили? Да. Къде? И островче Костите. Вътре в него. Се навръщаме от среща. Меката на католицизма. Ще снимем по-хубаво. Бизнес просто. Не дава да се стои. Миши трябва. Тази улица в лявата нагоре се намира пантеона. Подминах нея пресечката, която е. Тук е идеалният център. Да. Ето, кметството. Ясно? Да. Хора се вижда в далечината от дясната страна със знамето. Седи, сега да си гледа. Е, там напред за това, където се вее знамето Лувъра. Да. Аз се правя. Снети камерите тук на пътя на гледаме. Камерата Женев. Да. Ще гледаш там колите.
Само телевизия ще казва пари. Те полицейски Там палатките деца пътели. Там по този. Аз видях още един вариант. По ресторанче миши вътре, нали? Мишката стигна е. Иначе никой не може да стъпи място да изчака. Няма страх. Може, но да предойде миналата година какво беше. Искаш да дойдеш на мръв? Духа ли? И тук напред на дядото. Ние отгоре, Ама да време на София. На София. Абе, ще направим там наша. Това не вчера ти е. Национален празник, пикник. вечер филмсте Немски булшитски работи. Виж, не можем да се ще купим ли на робля? Гледаш цели като афишети или такива стъпички с костюми си. Е било обувките на мъжите, че Защо беше си добре? Да, именно. Значи не е забранено някакво решение газите. Магазина на газите. А е това такова съобщение, дали на пикник да уиждали си? Да. Интересно как ги поддържат, ама сигурно виждаш ето навсякъде всичко. Там две полиси има и има такова за карта. Кадри от Париж. Отиваме към Монпарнас. Отиваме към Монпарнас, високата кула.
Редовно направо. Нека в Америка само стъкли градим и събърта някакви страхотни. Бижута. Такова също казана видях в Страсбург. Такова също магазинче казана видях в Страсбург, в Бижута. Там да сманихме касетата, помниш ли? Не, ама е. Точно пред нас е галерия Лафайет. И на картата ги виждате къде са отбелязани галериите. Лафайет. Това не е тази, която сме ходили. Движим се към Айфеловата кула. Тата ние в тази не сме идвали обаче. Ние в друга сме ходили. Да, точно той. Ето колко е. Що не иска? Аз искам. Ето е Пред нас се вижда върха на Айфеловата кула. Тук не се вижда. Строена от Густав Айфел. Започната на 23 януари 1977 година. В продължение на 2 години са се събирали метални части, около 15 000 метални части. И през 1979 започва строежа. Това е което виждането, където преди 25 години унемяхме от тях. В центъра на града тя не е. Висока е 321 метра от основата до най-горната точка. Имаше стари книги, които до краката са се оградели. Старите и се виждат. Няма мисля. Национално. Някакъв институт, ма какъв институт за нещо?
Значи движим се по булеварда на инвалидите, където се намират музея на инвалидите и малко по-надолу военния музей. Позлатения купол, това е домът на инвалидите. Чакай секунда. Още малко. Значи това, което забелязахте и аз като гледам, навсякъде има табели с забележителности и стрелки на къде да се върви. Просто е много удобно за ориентация. Само трябва да се чете кое къде се намира. И като да говориш с полицайката, да знаеш френски. Ето и Айфеловата кула. Значи всички се отварят след обед. В момента всичко е затворено. И ми ще клепаме. Спираме, май. И така, тук спираме. Ще се видим след малко. Айде изключи, че не знаме. 9:12, намираме се в Париж. Добре дошли в Париж, най-после. Айде да видим, отиваме малко време. Ето Айфеловата кула се вижда в далечината. Е, къде е? Той остана. Джоба ми, бе, джоба ми, спокойно. Мичото ти не... Помниш ли? Снимай ме малко мен с камерата да се видя в Париж. Айде, да направим снимки. Ето го Иланов в Париж. Отзад от него се вижда Айфеловата кула. Сега ще ходим там. Да. Тук сме за 10 минутки, после отиваме към Айфеловата кула. Отдясно виждате площад Трогадеро и тук се намират Марсовите полета. Не мога да се пълно през Направо са Марсовите полета. Пред Айфеловата кула. Айфеловата кула работи, направо се качва. Чакай, бе, какво ще стоиш представите ЮНЕСКО само нищо паркират, нямат право да паркираме. Боговица се жили за... Кое? Тук. Кулата. Кулата ти се жили за...
дайте... Добре, да ще ги препрати. Следете какво чудовище. Няма да се чуе по-силно. Казва се така, пред Айфелата кула сме, ето вижте, огромна е. 321 метра до върха. Ето я и Миренка. Здравейте, хора. Ето го и Ланзо. В Айфеловата кула сега ни дойде рейса. Това огромно чудовище. Още не съм се качил. Виж, именно спяща жена. Ай, стига толкова експерция, не е интересно там. Интересно. Често стали тук цяла нощ. Асансьора. Асансьорите хващали ги. Я ги увеличи и там по средата. Ето ги асансьорчета. Дето се движи. Ето това е. На такова ще се качаме сега. Голяма конструкция, голямо чудо е. Има страшно много народ, понеже сега е празника 14 юли. Опашки големи от другата страна за билети, но ние няма да се редим, надявам се. Ето, снимайте там. Тук има парк. Това е парка пред Айфеловата кула. Айде, на Айфеловата кула, асансьорите. Тогава ще сме. Сложи шапката, че тук духа. Отивай към терасата. Така, тук сме на втори етаж. Втори етаж ли вече? Мира! Качо на другия. И как да пуснем малко само? Мише, обърни се. Че се отиваме групата. Айде, вземи малко снимайте. Че аз искам да се видя най-колко това. Ето го Иван, Айфеловата кула. Ето там. Здравейте. Много е високо. Миша, не ги загубим. Няма да търсим.
Ела да се качим дете е групата. Къде се качваме? Къде бе? Тук ли? На къде само се мотаме? Има и такова. Ето тук по какичката. Ама къде оставаме сега? Сега като се наредим по края ще кажем. Volevo fare la foto. Това е новата. Guarda, quale fa là? Си едно така има. Между един си... Това са до една държава. Това е новата. Виж колко красиво ставаш. Аз ще снимам. Много има още на тераса. Майко! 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 Ама вие вземете Станче! Чука му бе, че това е. Ела тук бе! Ела да снимаме. Ела искаш бе. Чакай, аз да ми остава и това е сметка да прави. А пък горе не чувствам си. Да се направим снимка. Аз я виждам. Ето е така и така. Още да снимам. Или с апарата малко, а? La Tour Eiffel. Ма не ми то се вижда от целия Париж, сега за какво трябва да се виждаш. Къде е парада ли? Къде е парада? Той вече е свършил, ето там.
Мише, обърни се и се засмей. Не, приемам долу и така. Браво. Колко да не падне ли? Спирайте, има. То сега снимате първо. Аз не съм лапа. Е правилно. Айде да използвам. Добре, Мира. Айфел атакува върха. Yeah, I know.
мъча да се намерим. Са чакай. Okay, I'm gonna have to hold you, James. With the coin, I'll get you set, and then after that I'll push on the button, okay? No, don't push it, don't push it. Okay, can you see? You're right here? Тук да се изчисти. Ей така. Спокойно да ми е. Това е лошо. Къде се заминаха? Ти да ходиш се. Там никой не бърза да слиза. Чакай да... Там уно е... Лошо е те. Ай, къде ходиш, бе? Аз кол след тебе ти... Ходиш след май. Глупости, огледал се като такова. Като се забледеш някъде. Ай, да мислиме малко и мене. Добре дошли на върха на Айфеловата кула. Снима малко. И виж това какво готвно. Я снимай. Ръкався. Снимаме на пълна пари с апарата. Здравейте хора, намираме се в Париж, съвсем близо до Мулен Руж.
Сега погледнете какво става. Това се е за подаръци, вече съм с нови очила. Нека да погледнем към най-големия театър Мулен Руж, огромна мелница. Освен това, тук се намират най-много секс магазини. Цялата улица е пълна с магазини. Сега се смяхме. Това било булеварда на удоволствията, в който има най-много секс шопове, такива работи. Еротика, любов. Те са малко по-нагоре, после ще ви ги покажем и тях. Ето я. Мише, снимаме сега на фона на Мулен Руж. Да, и аз ще порва надолу и ще снимам. Айде. Ето го и ланжо на фона на Мулен Руж. Ето е голямата мелница, ето го и самият Мулен Руж. Ето, виж. Мира. Да. Чудесен си. И сега тръгваме да се разходиме малко по тази улица, която е осеяна с много магазинчета. Тук е сниман филма Мулен Руж. Е много ефтино, да. Много ефтино. Това е един от най-ефтините квартали. А това са туалетни. Безплатни, много интересно. Натискаш едно копче и те пускат да влизаш. Ето по стрим може да има заето. Натискаш да пише то светва заето и се отваря вратата и те пускат и се затваря за тебе. Чудесно е тук. И е безплатно. Улици са страхотни, много е приятно. Времето е супер. Преди малко бяхме на Айфеловата кула. Да знаем да изгасим, да се разходим спокойно, после да навръщаме. Секунда, моля ви. Има много французи по пътя. Сега купихме храна, подаръци. Страхотно е. Тук е най-готино от всякъде. Е огромно просто. Ето го и баткови ланжо. Има много бутича, след малко ще ви демонстрираме някои магазинчета. Много е готино. Ника, да се разходим към тази хора. Ей, там снима и молата. Това пак е един от магазините секси шоповете, за който ви говорихме. Тук се влиза спокойно и цялата улица е пълна. Има от пиле мляко за секса. С Илю ядахме преди малко страхотни френски круасани. Вече разбирам, нашите не могат да се мерят. За 1 евро си купихме 4 круасана и са страхотни направо. Не такова, набръкне, малко бери хора, помня явно. Добре, ето едно малко момиче. Бате, нещо свърши тук, посетите ли какво? Изписа се нещо. И батерията. Батерията ли? Майко не може да снима обратно ми утре. Района обиколка на Париж. Имат свое кметство и когато виждате плана на картата на Париж, въртат се в круг, първия арондисман, първия район в центъра, след това се въртат в круг, ама най-богати са 5, 6, 7 и 16 арондисман. Вляво имате северното крило на Лувъра. Ама във вашата програма посещението на Лувъра е... Това е Лувъра, да. Виждате колко значи колко е Лувър. Това е третия дел, третата част. Значи северното крило, от другата страна южното крило и между двете крила има няколко корпуса исто така. Значи най-големия музей на света.
Мона Лиза и там Да Винчи. Да вечеря. И да видя призъм Това е много голямо чудо. Много обиколиме. Как се прави това? Продължава. По-пиянско за колело. Срещу нас виждате Жан Д'Арк, един от 5 споменици на героината от френската история, Жан Д'Арк. Знаете от историята, че тя освободила Франция от английска окупация. 100 години Франция била под англичаните и на нощ Свети Михайло и се обадил в съна и казал, че тя трябва да освободи Франция и нормално никой не е вярвал как може такава малка момиче от 15 години, когато не могат генерали и марешали да освободят Франция, но малко момиче, младо момиче от 15 години да освободи Франция. И всички мислили, че тя е малко луда. И крала пак казал, добре, ще опитаме дали е сериозна или сънува. И на едно народно веселение имало няколко хиляди хора. Крала се преоблекува в селянин, а един търговец в крал и казал, ако погоди кой съм аз, тогава ще и вярваме. И така тя директно ходи на крала и казала небески земелски крале, небеския крал ми поръчи да ослобода Франция от английска окупация и така да тя почна борбата против англичаните и тук пред Париж, къде е близо до споменикът, беше ранена. След това знаете, че църквата я наказа за издание за вещица, където е вещица, дяволска работа, феномен. И бископ Кошон на френски значи свиня, я осъди да бъде запалена в Руан 1429 година, ама 20 години след това беше рехабилитована в катедралата на Нотр-Дам. Сега сме на площада Опера. Пред нас виждате най-големия оперни театър в времето си, когато беше построена. На покрива виждате Аполон с харпата и на фасадата, когато се доближим, ще видите бюстите на големите композитори Хайден, Берлиоз, Моцарт, Бетовен и така нататък. В своето време това беше най-голямия оперна къща. 2200 човека можат в залата да седат и на сцената 450 артисти и за свое време това беше чудо. Най-големия
най-голямата опера на света. Срещу нас втората скулптура, групна скулптура, тук казва се Танец. От автора Карпо, втората тук бяло, и тази оригинала се намира в музея, а тази е копия от Пол Белмондо, бащата на Жан-Пол Белмондо, престижния френски актьор. След малко това е всичко опера, ще направим един кръг. Тук срещу нас виждате галерия Лафайет, кое е свободно време, който иска да потроши пари. Тук е идеалното място. Най-добре мъжете да ходят на бира в бистрото, а да дават портофелите на жените да ходят да тършат пари. Значи, това двете здания тук, галерия Лафайет, и зад галерия Лафайет виждате Прентам, друг голям магазин. И двата магазини са стари над 110 години. Значи Париж се казваше градо на светлината, не защо много светъл, но защото ето пред 110 години имало е значи, магазини, метро, кино, проекция. Тук в едно здание зад галерия Лафайет филмска проекция я съм се показали в зала на публиката. Първите филмски проекции, вероятно сте виждали по телевизора една сцена, където работниците напущат завода, и другата е когато влака влиза в гарата, тогава хората почнали се бягат в залата, опашили се да не ги изгази влака. Вляво виждате бистата на Гарние. Гарние, виждате млад архитектор, той построил операта и парижани я наричат опера Гарние. Той получил на конкурса от 171 проект за операта и